Погледнете какво става тук. Играят си ракетомоделизъм. Планки, винкели по окачването. Това е всичко по окачването. Погледнете само. За какво иде реч. Гледайте какво става тук. Плювано, траскано и след това шофьорите били виновни. Погледнете само. Няма да слизам сега отдолу, защото сигурно ще открием много нещица. Но сега това е предно дясно колело. Това е предно дясно колело, което се прави за n-ти път. Сега ще влезнем вътре в салона. За да не стане като реклама, погледнете коня, сега ме погледнете мен. Погледнете пак коня. Погледнете ме мен. Коня се разпада. Но аз пък имам вратовръзка. Погледнете я. Аз имам вратовръзка. Вместо да купат части и да се правят тези автобуси, погледнете за какво става дума. Те ми купили вратовръзки и ми сложили вратовръзки, за да могат мен да ме санкционират. В същото време, погледнете, една седалка тук липсва. Тя е била тази кола за брак. Тази кола е била определена за брак. Те я изкарали от редицата, там дето са наредени автобусите за брак, и я пускат на линия. Чуйте шума. Това в дупките тресе. Ето с какви коли возиме хората. За да не ни обвиняват нас пътниците, погледнете вратата колко се разменя, тъй като това е амортизиран автобус. Погледнете само. Погледнете до шумето. Погледнете за какво става дума. То тук е шукнало и нищо чудно някой пътник да изпадне, за да не се стигне до там. Прокуратурата, самосезирайте се. Не ми чакайте да дойдат германците. Прокуратурата, самосезирайте се. А не утре да ми задават на мене журналистите въпросите защо се стига до инцидент. Това е стъпало, което се стъпва. Пътниците стъпват на тия стъпала. Погледнете за какво става дума. Баба бере гъби. Погледнете, погледнете. Погледнете, бе, хора. Ето с какви автобуси ние возиме нашите пътници, които не са виновни за нищо. Хората си плащат за това. И мене ме е срам да продавам билети. Мене ме е срам да продавам билети на хората, защото ето с какво ги воза. Няма да ви кажа каква е миризмата тук назад, защото влизат изгорели газове. Сега ще ви покажа и заявките, които пускаме за ремонтите. Но вътре в автобуса ужасно смърди на изгорели газове, които вкарва азбука вътре в автобуса. И след това пътниците се обгазяват и започват да ни правят проблем на нас. Защото ние сме на пангара. Погледнете за какво иде реч. Погледнете, омръзна ми, затова реших да го направя този клип и да го качиме някъде. Някъде си, аз не знам къде. Но трябва да се обърне внимание, че ние шофираме амортизирали автобус. Влизам в моята кабина. Погледнете за какво става. Това ние сме си преправили, защото нямаме парно. Ние нямаме парно. Ние мръзнеме като кучета и си преправяме и си правиме угодийки. Погледнете ми седалката, на която седа аз. Погледнете копчетата, което всичко е преправено,
за да мога аз днес да работя. Погледнете тук кадаифа, който стърчи, кабели от всякъде. Това може да се запали всеки момент по време на движение. За това става дума. Мила родна българска картинчица. Погледнете. Бутоните са предправени, защото от тук са преместени. Тя е била за брак колата. Пак го казвам. Колата е била за брак. Те я изкарват от редицата. За брак. Поеди се ли пресно? И погледнете я сега отвън. За какво става дума? Чисто нов автобус. Изкаран от редицата за брак. Това е мила родна картинка. Това е следващата, която ще излиза, за да тормози пътниците и нас, шофьорите, защото това е за нас обида, което правят с нас. Има институция, която да се задейства. Ще ми бъде много радостно да видя коя ще бъде институцията, която ще се задейства, защото ето следващото турбоизпълнение, което ще излезе на линия. Това е турбоизпълнение, което ще излезе на линия. След това нека да видите накоплатеца. Ето. Това е следващата гробница, така казана, която ще излиза, за да извършва превоз на пътници. Погледнете. Драги ми сме хурковци, не ни обвинявайте нас. Благодаря ви. Надявам се прокуратурата, ако стигне до нея, защото аз ще го пусна в интернет този клип, ако стигне до нея, се надявам да се самосезира, тъй като има много нередности и все пак става дума за хора, возиме пътници. Става дума за човешки съдби. Не искам аз да решавам съдбите на хората. Тъй като с тези счупени автобуси ние возиме хората. Ето за това става дума, драги ми сме хурковци. Ето за това, уважаеми пътници, приятно пътуване в автобуса, който шофирам аз. Благодаря ви за вниманието.